Симеон Олиц се творява идеята за стартирането на подкаста, че мечтите стават реалност, когато си ги поставиш за цел и предприемеш нужните стъпки. Повратният момент при него е дошъл на деня, след погребението на прабаба му. Надявам се, епизодът да те провокира, да се замислиш и за твоите мечти. Ако ти допада това, което правя, ще съм ти благодарен от сърце, ако подкрепиш труда ми в Patreon и помогнеш за развитието на подкаста. Така, ще станеш и част от нашата непримирима общност. Друг вариант за подкрепа е да харесаш епизода, да се абонираш за подкаста, да го споделиш или ми дадеш обратна връзка. 30 дни в Африка следва с Симеон Стилков. Здравей, Симо. Благодаря много, че откликна на поканата и заедно с Африка и дестинацията в подкаста. Ще може да се похвалиш с нея. Здравей, Миро. Благодаря за, за поканата. И аз трябва да ви благодаря и за много милия жест на Тепи на Хрис, че ми подарихте книгата и ме заинтригувахте да я прочете и съответно след това да те поканя. Защото и в миналото има гости, които са разказвали за различни приключения, но по спомен никой не е имал такива свързани с Африка. И затова ми се иска първо да поговорим малко за нея, преди да се пренесем отново по-детайно. разбира се. Ти не си писател, доколкото знам, това ще ми е интересно да разбера. Да, не съм писател, това ми е първата книга. Как се зароди желанието да я напишеш? Съвсем случайно, тъй като, както знаеш, бил съм един месец в Африка, в страните Южна Африка и Кения и съм събрал много истории, които мога да разкажа на на хората и в един момент един ден реших просто защо и си казах защо не напиша книга. Аз имам толкова неща, които мога да споделя с хората. Толкова интересни истории, преживявания, свързани с дивия свят на Африка и животните. И, и започнах да пиша. И така, пиша, пиша и в един момент виждам, че нещата се получават, става доста така увлекателно, интересно. Дори на мен е интересно да си чета това, което съм писал. И така се зароди идеята и така се осъществи съответно. Това става след а, второто ти посещение да, в Африка? това аз започнах да пиша преди една година, т.е. миналото лято. Аз се върнах от второто ми пътуване от Кения в феврари 2020 година, точно преди началото на COVID. В Йор си бил предната година Юр. и на мен да. ме знае това, че са ти толкова детално описани дните, имаш спомени от всеки един от тях. Ами аз си водех дневник и на двете места си писах горе-долу какво се случва преживявам и си описвах така дните в детайли и затова си ги, си ги помня нещата. Отделно и имам заснети два филма и за Южна Африка и за Кения. Ти си запознат, вече си ги гледал. Аз първо прочетох книгата и след това изгледах, изгледах филмите. И малко при мен се разминаваше това, което си представях и това, което видях всъщност, каква е действителността. Та каква препоръчваш да е последователността, ако някой се и реши да прочете книгата? Ами, кой както прецени, нали? Може би, моят съвет би бил първо да се прочете книгата, после се гледат филмите. Защото вече като си прочел веднъж и добилш някаква представи, вече като го видиш нагледно на филма как е било и сещаш за дадени моменти от книгата, това къде е, това какво се е случило, това как е станало и, и така нататък. Симон вече сподели на началото на процеса за написването, е след това, след като си е формулирал, написал какъв е процесът по изпечатването и издаването и. Е. Не беше лесно, честно казано, защото трябваше да намеря редактор, трябваше да намеря дизайнер, който да ни направи корицата, да ми оформи текста. С а, печатницата вече накрая се разбрах там с една от най-големите печатници в България. Имаше доста така неща, които трябваше да се изчистят, да се формулират разни работи. Връщахме няколко пъти от печатницата за разни неща, да се оправят, пима по снимки, по корица. И с така, 300 зора успяхме да изкараме книгата и вече напечатана готова. Тоест не си си е издавал самостоятелно? Самостоятелно си издавах. През фирмата на моя брат Христиан. Той нали, си има фирма, Presentation лидер. Той ми беше издател. Интересно, кои бяха най-големите трудности, които смяташ, че бяха в издаването, защото това е доста популярен подход в днешно време, да хората, които не са подпомогнати от издателски къщи имат такава възможност. В самото издаване или в цялото формулиране на книгата? В цялата, целият процес. Най-трудно е писането, защото отнема страшно много време. Писал съм една година, като наистина аз не съм с много свободно време и рядко намирам време и фокус да седна да напиша даден на текст, пил, на който искам да, да напиша. Случвало се да, да, пиша по 2-3-4 страници един ден, случвало се да пиша и по два, 2 на ден. Това много зависи от фокус, съсредоточаване, внимание, а след това вече като е готова с да сподели, че на няколко пъти сте връщали, кои бяха спънките тогава? Да, ще да там разни неща по снимките. Пиорно с дизайнерката нещо се бяхме разбрали в какъв формат да бъдат снимките. Тя беше ги направила в един формат, после се оказа, че трябва да бъдат в друг формат. Такива, такива неща. Това ни спираха за около 2-3 дена и забавяха просто. Не беше нещо, нещо страшно. Аз има и основната ти дейност е фитнес треньор. В предварителния разговор си говорихме, че при това си е, извършил и други дейности, а в книгата споделяш, че е, работата като фитнес треньора е, ти доставя голямо удоволствие и ще ми е любопитно да е, поразходиш през е, твоята история, през миналото ти за това как си достигнал до нея. Да, от 2015 година работя като фитнес треньор. При това се занимавах с неща в съвсем лична сфера. И 2015 година в един момент ми се роди идеята и, си казах, а защо не работя това, което умея най-добре, то беше именно да тренирам. Защото аз съм израснал със спорт, тренировки, фитнес, бокс, това са моите спорти, с които се занимавам от 15 годишен. И реших да запиша курс, защото ми трябваше диплома, сертификат, за да мога да започна да практикувам тази работа. Записах курс в Национална спортна академия, изкарах го, взех сертификат. После вече имах Намерих контакти в една зала, започнах като треньор към залата, работех в на две години към залата, след което набрах така голяма база от хора, клиенти, с които работя и започнах да работя за себе си. Откъснах се от залата и започнах да работя като външен, външен теньор с, с моите хора и до ден днешен вече близо 4 години занимавам по този начин. Индивидуално работя с собствени клиенти, а началото какво беше, когато беше на 15 години, какво те спечели в фитнеса и в бокса? Ами на 15 години бях едно хп, което беше доста неориентирано, слабичко. Моята цел беше да кача мускулна маса, да се развия, да възмъжея. Това ми беше целта, може би първите години, както започнах да те Но Сега изглеждаш доста масивно и ми направи впечатление, че освен на тренировките с тежести, които предполагам са помогнали да изградиш такава структура, си е доста активен и с а, преходи в а, планините и с по-високо и функционални тренировки. По какъв начин тренираш в момента? Моите тренировки са смесен тип, силови, кондиционни, функционални, боксови тренировки. Отделно като изключиме залата и преходи в планината, обичам да катера върхове, да се разхождам след пиролата, да чист въздух, това е моят начин на живот. И масивната фигура не ти пречи за изкачването на поле. Не, даже да се чувствам супер. Аз до преди 2-3 години бях и доста по-масивен. Сега съм свалил може би 7-8 кг от тогава. Сега съм 94-5 кг, при съм бил до 103-4 съм поддържал. Чисто целенасочено, за да ти е по-лесно в преходите и в бокса? Или... Ми, така не... реших в един хубав ден. Си казах, трябва малко да, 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 да стопира излишни килограми, защото бях една идея по, с малко повече излишни килограми. Никога не съм бил дебел, нали, но сега съм доста по-изчистен, с по-изчистена мускулатура и сега ли съм повече и се чувствам по-добре. Даже бих казал, че сега съм, на, сега съм, на, 33, почти 34 години и се чувствам по-добре от всякога. А ще ни разкажеш ли за предишните ти работни дейности? Но, преди... работил съм в сферата на нощния живот, дискотеки, така занимавал съм се като охранител фейс-контрол в нощно заведение. Това ми е била предишната работа в предварителния разговор каза, че си бил супервайзор на Да, рекламни... също занимавал съм с, като супервайзер с разни рекламни продукти, промоции и такъв тип неща. Но никога това не, не си участвал от хората. Не, е... това си беше нещо допълнително, просто да се занимавам с нещо, да си докарам допълнителни приходи. В книгата и в участието ти при брат ти споделяш, че любовта ти към животните от а, малък. А, тя, доколкото разбрах, а се поражда от това, че сте гледали Animal Planet, Discovery Channel. Това ли те спечели в тях? Точно така, да. Откакто се помня от много малък, аз обичам природата, животните и винаги съм, съм харесал и съм колекционирал дори такива книжки с, с животни, с картинки с животни и от дете имам любов и влечение към, към тези неща. И още от тогава ти е мечтата да заминеш в Африка? Не ми е било някаква поставена за цел мечта. Да, бил, Африка е било като един далечен свят за мен, който даже не съм вярвал, че някой ще отида там, честно казвам. Винаги съм ги гледал по телевизията, както казваш, National Geographic и Animal Planet, тези канали. Дори не, дори съм си помислил, че някой ден ще отида да ги вида на живо тези животни. Но наистина това е било една, една детска мечта, може би, от, тогава. Неосъзната все още. А тогава какво те е провокирало а да мислиш, че някой няма да отидеш там? Защото аз... Сам съм имал моменти в детството, в които съм гледал филми от е, Нью Йорк, да кажем, или на местата, които съм посещал в последствие в Америка и в Европа. И аз съм израснал в по-малък град и съм си мислил, че не осъществим в тези вещи. се много, много далечен свят. Някакси моето детско съзнание никога не си е представил, че аз Симеон Стоюков един ден ще отида в Африка и то да живея сред дивите животни и да преживяват всички тези неща, които съм ги преживял, които съм ги описал в книгата. Ти си я ти си е прочел и знаеш за, за какво става въпрос. И всъщност, когато Хриса гостува, той споделя, че момента, в който се е променил живота мое, когато е спрял да гледа телевизия да става сутрин по-рано, при теб това погребението на права или ли да. беше? Ами тогава просто вече взех решението да отида. Идеята ми се въртеше още от при това, но в този ден аз не си взех решението, си казах, каквото ще да става, аз ще го направя. Каквото ще да ми струва, да ми коства, като средства, като време, като енергия, като усилия, воля, аз ще го направя и ще преживея това нещо. Защото живота ни е един и трябва да, да го живеем на макс. Ако мислиш, че те спирало преди този момент? Всеки има някакви несигурности, несигурности собствени страхове в главата, неща, които го спират. Както съм описал в книгата, имаш много глаще, което постоянно ти казва, не дей, не го прави, пилно ти не си достатъчно добър, не си достатъчно смел, не си, няма може да се справиш. Нали? Всеки има такова гласче. Въпросът е да успееш това гласче да го преборваш и да го тушираш и да кажеш, аз мога. И в последствие забелявах, че след като си резервирал билета, след като си решил, да заминеш отново се е появял това гласче, по какъв начин го преборваше тогава, защото мисля, че на всеки се случва след като вземе някакво решение, последствие се появява това гласче, въпреки Ако... чето си... Може би визираш момента, когато бях първият ден в Африка, когато съм го писал в книгата, момента в който съм за, за първи ден там и, и се сблускам със средата и с околния свят. Да, и преди това забелязах, че е имало също подобен момент, когато си съобщавал на близките ти, не всеки е откликвал положително. Когато си отишъл до посолството, също е имало това гласчета, появявало се от време на време. Но това е гласа на несигурността. Как ти казах, всеки човек го има. И си казваш, нали, защо сега си осложнявам живота с всички тия неща, защо трябва да ходя, да си гледам по-добре, моят да си живот тук в България, да си живеем в малка черупчица, нали, така си го мислят повечето хора. Докато аз се опитах да се откъсна от, от тази среда и да направя нещо различно. Да те върна още малко за преди този момент. Тогава споделяш, че животът ти е бил сякаш зациклил. Какво, какво си заразяваше това? Еми, имах кофти отношения с едно момиче, с което бях. Не се чувствах окей, okay, не, беше, не се чувствах щастлив. Работих, и не правих нещо, кой знае какво, което да ми оставя удоволствие. Единственото ми удоволствие беше да хода в планината сред природата. Тогава се чувствах жив, истински, зареждах се с енергия. През останалото време, както казах, се чувствах зациклил. И какво стана на следващия ден след погребението? Ами още okay. на следващия ден се свързах с първата организация в Южна Африка, където бях. Те ми казаха там какви са условията, какво трябва да направя, колко ще ми струва. И лека по лека започнах да си подреждам нещата. Бил си запознат с това, тъй като не, не си отишъл там на екскурзия да работиш в резерват. Да. Не бях на екскурзия, бях като член на организацията, доброволец. И ние бяхме една малка групичка от пет човека, събрани от цял свят. Имаше от Австралия, от Штатите, от Европа, няколко човека. И сформирахме една малка групичка. Имахме си двама отговорници, които се грижиха за нас и ни казваха какви са ни издачите през деня. Те бяха с нас неоточно. 24 часа в денощ бяхме в резервата, насред животните. Постоянно имаше животни около нас през цялото време, което беше много интересно. И доколкото разбрах, ти си платила всичко, това? Не... Е, да, разбира се, ти си плашил да отидеш там. Никой няма да ти плати, да ти каже ето, взимай и тия пари и ела при нас. Нали, не става. А, а самия престой, заплашвали ли те се от резервата? Не, ти си плашиш такса към самата организация която е фиксирана, плащаш и самолетните билети. Горе, долу излиза колкото една екскурзия си направиш, около 5000 лева ми излезе първия път. Като не броиме и непредвидените разходи, които още се случиха. Защото и моите заминавания на бригада са общо взето същото. А самолетните билети, самото намиране на работа си оплащаш към агенците, но вече на място не се плаща. Да. Ме отиваме изцяло на доброволни начала, но пък там е, е процесът е по-продължителен, няколко месеца. Искаме се да по поговорим още малко преди да заминеш. Вече намекнах за неудобрението понякога от твоите близки. Най-впешли това, че баща ти е казал нямаше ли е по цивилизовано място, на което да отидеш. Та, по какъв начин се справяше с... Това, на от това, това по никакъв начин не ми влияе върху мен, аз баща ми си го познавам, знам, че е такъв, знам, че той е различен човек от мен и неговите интереси са съвсем други посоки, но аз съм такъв, аз знам, че Месиме вече е природа, животни, не обичам комерциални места с някакви архитектурни забележителности и такива, такъв тип, аз обичам природата и животните. мен това ми е интересно. И Африка е мястото, което може да ми яде е много от това и затова взех за решението да, да отида именно там. Друго, което ми е хареса и аз съм като теб, обичам да се подготвям предварително и да съм наясно с нещата, които биха могли да ми се случат или за нещата, които трябва да направя. Откъде идва това качество от теб и това желание да го направиш, не да се оставиш и приключенията да те водят. Откъде идва ми? Честно казвам, знам откъде идва, може би така съм родено ми или... Заложено ми е, не мога да ти кажа точно, но обичам, когато правя нещо, да го изпитвам до най-малките детайли, за да съм сигурен, че ще се получи. Преди да замина си, визуализирах целият престой, представях си го постоянно, как, как съм там, какво правя, нали, как ми преминава, как ми протича деня. И това нещо може би ми помогна да се справя и да го направя и рано да се, да се получи както, както се получи. Супер! Имаше ли неща, които те изненадаха? Защото общо взето си премина през всички лоши неща, които са могли да ти станат да ти се изгуби багажа, полета да закъсне. Да, това бяха неща, които наистина дори за тях бях помислил. Аз съм споменал в книгата и с някак си си го представях, че ако случи нещо такова, исках да съм подготвен за дори за всякакъв сценарий. Едва ли няко самолета се разбива за, за много да мога да, да имам някакво решение, нали? Торе че не се случи нещо такова, но като цяло бях помислил и за, за това, за багажа, за, за изпуснати полети, за всичко. Това си бях взел в мен в ръчния багаж, тази неща от първа необходимост. Имах пари в карта, си бях заредил евентуално за нови билети, ако се налага да купувам, както ми се наложи първия път. И стъпваш в Африка за първ път и какво е усещането? И усещането е много яко, защото въздуха, различна атмосферата е различна, усеща се една така специфична влажност за въздуха, и си казваш, ей, тук е много яко. Ето това си казах, съм стъпих там на, на, последното летище, където беше в този малки град Ричардс Бей, в Южна Африка, точно до, до океана беше градчето. Усеща се една така важно за въздуха, всичко беше много зеленичко, приятно, тропически дървета, зелени, беше много готино. Оправдава се с очакванията това, което си му предвидите. Да, да, наистина. Дори може би ги надхвърли. Другото общо нещо, което имахме ясно на двете бригади, бях сами като че ли се чувствах по-освободен така, тъй като нещата общо взето си зависиха изцяло от мен. А ти също и на двете места си пътувал сам. Да. А, какво би казал на хората, които евентуално се страхуват или не биха предприели някакво пътуване, ако нямат компания и нямат а, с кого да отидат. И смятам, че абсолютно всеки може да се оправи в такива ситуации, просто трябва да бъде спокоен и уверен в себе си. Това ти е било първо пътуване, не си... Точно да. така, да. Първо качване на самолет, първото ми качване беше от София за Амстердам, от Амстердам за Йоханесбург, от Йоханесбург за Ричардс Бей, последното летище, на което кацнах в Южна Африка. Първото ми качване на самолет, първото ми летене, от първото летене още изгубване на багажа и такива неща. Но някакси спокойно го приех. Знаех, че за мен беше важно да стигна. Да стигна там и знаех, че се оправя. Дори без багаж, пак ще е да, ще е да оцеля по някакъв начин. А имаше ли магазин, в който можеш да си купиш дрехи, тъй като и на мен ми се е губил багажа при първото ми посещение в Америка. Аз си бяха взел дрехи от uh, супермаркета, но за щастие ми намериха багажи и успях да ги върна. Да, а, още като кацнах в... Там като ме взех uh, мейджър като към резервата, прият, прият в резервата, минаха през едно градче и там успях да си купа или къси защото не си бях взел къси в ръчен багаж и тениска допълнително. Това, беше, engine. това бяха нещата, които си купих. И си, може, ще ни разкажеш ли накратко по какъв начин е преминавал един твой ден в ЮАР? Uh, един мой ден преминаваше последния начин. Ставахме сутрин в 3.15, 3.30, така потъмно, доста преди изгрева. И около 3.30 вече, 4.15, потегляхме към, към саваната, към, към, дивото, в търсене на конкретни животински видове. Като всеки ден търсихме различни животни, които бяха с радионашиници. И ние имахме едно устройство в чипа, с което ги локализирахме и целта ни беше да ги откриваме. Излизахме потъмно, беше много интересно да излезеш в тъмното в дивата Африка, чуваш животните, някой ги виждаш, някой само ги чуваш. Беше пълно с живот навсякъде. Наблюдавахме страхотни изгреви всяка сутрин. И така сутрешните ни излизания приключваха около 8, 9, 10 сутринта, зависи кога се приберем, но гордо по това време. После разполагахме с няколко часа свободно време и, на... и следващото ни излизане беше към 4 след обяд, до към 7-8 вечерта се прибирахме. Аз не успях да разбера и каква е била точно задачата ви като Задачата Нияте? ни беше да следим конкретни застрашени животински видове, диви кучета, гепарди, волове, да, слагаме, да ги следим първо с цяло да видим дали всичко е ок, с тях, дали са здрави, дали не са паднали в капан, дали не са болни, да правим снимки на тези животни, както и на много други животни. И тези снимки после се публикуват в, в интернет, в Facebook страницата и така нататък. Отделно слагахме камери, монтирахме камера трап, че се казва на английски. Камера, която ако даден обект животно мине пред камерата, тя автоматично снима. И по този начин добиваме представа за какви животни има в дадения район, какви животински видове, леопарди, лове и така нататък. Какво наложило толкова раното излизане, тъй като в Кения, доколкото си спомням, по-кратки са били самите излизани. Първото е било към 8-8,5. Тогава... В Кения беше 6,5 на първото, 6,5 на 7 часа излизахме. А в Южна Африка просто такива бяха правилата на, на резервата и на менеджерката. Тя каза, тук в този резерват, толкова че се излизаме, така е приятел, така го правиме, за което не съжалявах, дори напротив, да, беше ми трудно става толкова рано сутринта, нали? Но някакси бях си настроил съзнанието, че ще го правя и го правих по най възможно най-добрия начин. Ставах и максимално бързо се оправях и бях готов при всички останали. И хубавото на това рано ставане е, че така денят ти става много дълъг. Направо ти се струва безкраен. Защото като станеш в 3.30 сутринта, имаш един цял безкрайен ден пред себе си, в който може да преживееш и да ти случат страшно неща. И в колко часа сте си лягали? Лягахме си около 10-10 Вече заспивахме. А това за местните е стандартен график, да си лягат към 10-10 да ами За хората, които бяха в резервата, да. Защото ти като спортуваш си запознат, че спането също е важна част от uh, възстановяването и 5 часа с крайно недостатъчни, no. мистери. То е системно. Зависи. Okay. Зависи какво ти е ежедневето. За мен в случая, може би ми бяха окей, okay, аз чувствах окей, okay, не се чувствах преуморен, нещо съм изтощен. Имаше сутрин, които ми беше малко така, нали, по-замайло. Чувствах се малко недоспал, но много бързо така се влизах, влизах в кондиция и просто самите емоции от цялото нещо, което преживяваш, от средата, от това, което виждаш и усещаш, те държат постоянно на, на ниво, на добра кондиция. И, също ми хареса и това, че не си спрял да тренираш там. Сега намерил си альтернативни начини за спорт. Даже и другите хора си ги потикнал и, и си им водил и тренировки на тях. Разбира се, да. За мен спорта е неотлучна част от моето ежедневие, и където и да се намирам, каквото и да правя, аз намирам начин да, да спортувам, да тренирам. Винаги можеш да направиш някакво си лици, опори и клекове, разни други упражнения с тежести, с камъри, с дървета. Стига да имаш възможност да го направиш и начин по който да ги, да ги правиш нещата, може да, да успееш. А още в България ли си имала програма и по какво ще е спортуваш, когато заминеш а, там? Да, както ти казах, аз си визуализирах целия престой, дори си представя как тренирам. Представях си как си намирам някое дърво, на което да се набирам, представях си как дигам камъни, такъв тип а, упражнения и наистина така се случи. Още с влизането в първия лагер в Южна Африка, Видях едно дърво с перфектния клон, който мога да използвам за набиране и това дърво си ми беше място, където тренирах. Също беше и в Кения. Пак си намерих едно такова дърво, което да си, да си правя упражненията. Нямаше ли резервен план, ако нямам дърво, тъй като това е бонус по-скоро. Ами, имах си и ластици, щях да си намеря камъни и щях камън да измисля какво да правя. Просто няма как аз да, да мина моето време да мина без тренировки. Аз имам процеса с визуализирането, прилагаш ли го и в ежедневния живот? Може би да. Може би несъзнателно го прилагам. Това е много важно между другото. Много успешни хора го казват, че визуализирането на, на нещо, което искаш да постигнеш е много важно, защото по този начин си настроиваш съзнанието към, към тази цел. И много по-лесно можеш да го достигнеш. При кои неща ги прилагаш в престота и в България? може би в работата ми, в тренировките, в в личен, в личен, план, като искам да отида някъде, било, на, бил то на почивка, било то на да кача някой връх, аз предварително си го представям как ще случи всичко, как всичко ще бъде наред, как плана си го подреждам в главата и някакси по-лесно ми се случват нещата после. И сподел, че след прибирането ти от ЮАР и тренировките са ти потръгнали, доходите са се увеличили. Какво наложи промяната и какви бяха промените, които въведе след прибирането ти? Ми, аз като се прибрах от Южна Африка, бях страшно зареден. От всички тези хубави неща, които бях видял, усетил, изпитал, емоциите, които преживях, аз се чувствах зареден, може би месеци наред. И някакси моето съзнание живееше с идеята да, да мога отново да си позвава нещо подобно. И съответно въпросът е как да си го ползвам и стигам до извода, че трябва да работя, трябва да се развивам, трябва да мога да си позволявам да, трябва да мога да изкарвам пари, за да мога да си позволявам отново подобни пътешествия и пътувания по цял свят, които да, да, ме кара да се чувствам толкова жив и щастлив, както това пътуване до Южна Африка. И съответно прибрах се в България, вече бях свободен, не бях обвързан и моят фокус беше изцяло върху работата. Върху работата и работех, развивах се, бизнеса ми се разрастваше. С идеята, за да мога да се, да се развия, да си дигна доходите и на следващата година отново да замина за Африка. А кои бяха промените, които въведе? Фокуса. Просто фокуса ми се измести цяло върху работа. И... А знаеш, че когато се фокусираш върху нещо, това нещо се получава много по-добре. Отколкото ако фокусът ти е разкъсан на... на много други неща. И това привлече допълнително клиенти. Да. Просто ставаш по-добър в това, което правиш. И като си по-добър, това привлича повече клиенти. Има няколко течения според мен за това дали да тренираш по време на почивките. Някой казва, че е по изцяло да си починеш, да се отърсиш от ежедневието. Другите са подобни като теб, старат се да пренесат част от ежедневието си на почивката. Какъв трябва да е баланса според теб? Не да залитна в едната крайност и да отидем на другото място изцяло да си пренесем едно към едно ежедневието и да сме ударени или на работата, или на тренировките и да не се насладим на мястото, но и да не загубим изцяло форма и ритъм. Това вече е много индивидуално, бих казал, тъй като всеки човек си го усеща по различен начин. За мен конкретно аз не мога да отида на почивка и да се отпусна изцяло, да лежа по цял ден. Някакси не се чувствам окей. Okay. Много други хора може би за тях това е почивка и не искат да се натоварят физически с упражнения и стейровки, докато аз не мога. Аз дори като хода на море с Моята приятелка бяхме тази година два пъти на море и двата пъти аз всеки ден тенирах. Сутрин ставам при всички, отивам на лостовете, които бях ги проучил предварително къде се намират, правих си после се прибирам, закусваме, отиваме на плаш. Това беше моето жневи, дори на морето, като бяхме това лято. Докато има хора, които като идват на почивка, зарязват тренировки, зарязват всичко и се отдават изцяло на почивка, което пак не е лошо, нали? Просто всеки си го прави по него си начин, както го усеща за добре. А твоята препоръка като треньор, каква е към хората, които са решили да го дадат изцяло на почивка, защото за една-две седмици могат да се нанесат големи вреди, ако не се внимава и да залишиш цялата работа, която се свърши през годината. Моите препоръки, погледнати по моя начин, е да не се отпускат прекалено, защото ако се отпуснеш прекалено, пък после ти е трудно да влезеш обратно в ритъм. Така че трябва да се мери някакъв баланс. Но пак казвам, всеки сам си представя както се чувства окей. Ако искат и две седмици, може да тренират. Въпросът е после като решат да започнат пак да го правят, да, да го правят. Не да се, да се прави така половинчата работа. Започваме, спираме, започваме, спираме, защото така не се получава нищо. Или го правиш както трябва, или не. Аз съм на този принцип. И така уча всички мои клиенти, които работят. Или ще бъдат сериозни в работата ни, или просто да не се занимават. Аз преди някои професионалисти съм чувал, че при тях даже периодите на нетрениране след основни сезон са задължителни, за да може тялото да се възобнови, докато клиповете, които гледам на фитнес инструкторите в България и това, което ти спомена по-скоро препоръчва да се тренира ежеседмично, да не се излиза от ритъма. Тъй като и храната е много важна и на морето, освен на хората, които са решили с цял да си почиват и може да се каже, че е намалена физическата активност, пък се отпускат и повече с храната. И подходите на някои инструктори е, да кажем, на сутрин на обяд да седе по-леко, за да може да се освободи място за вечерите, които обикновено са по-обилни и с компания. Та твоите препоръки какви са за хората, които още не са решили да си почиват, но да не се отпускат изцяло от, от, към, си. от към храната. Въпросите стана много дълъг. В началото започна по един начин към една тема, после към друга малко кониш. Първо ще кажа, че има голяма разлика между професионалния спорт и любителския спорт, както ние го практикуваме. нари, Макар че аз стрим доста професионално, но няма професионални цели в спорта. Докато един професионален спортист, който се готви за сезая, да кажем, той отделя поне 3 месеца подготовка за това нещо. И като 3 месеца отдели тази подготовка, той трима поне 2-3 пъти ден. Всеки ден. Може би 6 дни в Което е доста натоварващо за, за тялото, за нервната система и нормално след като мина се заето, този човек да си даде почивка пилно седмица две, така че да възстанови тялото и организма и нервната система и тогава пак да започне да постепенно. А, на втората част от от Какво беше там за, за, почивката? За храната на хората, които са решили да си починат, но все пак да не замаз... да си запазят. Да не със Еми, да, след това бързо да. Бързда, примерно, ако си някъде на, на почивка и ти престои гала вечера или някъде си на рожден ден и знаеш, че ще има доста хапване от най-разнообразни ястия, нормално е през деня да не едеш много, за да може вечерта да, да си наваксаш калорите. Защото ако през деня си, си си, ял стабилно, както си едеш по принцип и вечерта се омажеш с нали, с повече храна, нещата могат да излядат малко извън, извън нормалното. Затова е хубаво, ако ти престои някакво такова обилно хапване, при ще храня да бъдат леки, дори може да ги прескочиш. За да може калориите да не се надвишават прекалено. Калорийния прием, който имаш през деня, да не се надвишава прекалено. Харесва ми подходът ти, че няма нищо лошо да си починем и изцяло от спорта. Не е необходимо през цялото време да мислим за него и да се насладим на почивката. Пак казвам, това, това е индивидуално всеки. Аз винаги съчетавам почивката със спорта, някои хора имат нужда само от почивка забират за спорт, всеки си го решава сам как да си го направи. Така че се чувства най-добре. още след прибирането ти от ЮАРа си знал, че и на следващата година отново ще отидеш? Да, аз съм го написал в книгата още в момента, в който касах летището в София. Аз си казах, трябва да отида отново. И вече започна да проучвам къде да отида, как да го направя. Набелязах си Кения като дестинация, проучих там организации и всичко и набелязах си организацията, с която, с която бях. Свързах се с тях и още лятото, няколко месеца след завръщането ми от Южна Африка, имах резервирани, резервирано място, билети, всичко беше уредено. Кое те спечели в Кения, че е избра не е много? Кения. Тя се намира на екватора, на, точно по на Африка до океана в дясно. Е доста дива страна. Това, което ми направи е впечатление, че има много богат животински свят. Бях на, на място с най-високата популация на улове в цяла Африка, което беше наистина уау, сравнение с Южна Африка, защото в Южна Африка уловете, които бяха в резервата, бяха 3-4 за целият резерват. Докато в Кения, в резервата, в който бяха уловете, бяха може би стотици, <laughs> да не кажа, Ари, може не с стотици, но десетки бяха със сигурност. В, в крайна сметка, това, което си а, видял. А цивилизована ли се оказа Африка? И, има си цивилизовани места, големи градове, има си доста, доста беднотия. Особено и, на двете места, и в Южна Африка, и в Кения, минавахме през, през села и селища, които бяха с така доста битови къщи, построени с откал дърво. И беше пълно с деца, хора, които бяха облечени доста скъдно. Аз видях и клиповете и ми направи впечатление, че хората там са доста щастливи и ми хареса и имаше един момент, в който танцуваха. Беше много приятно. да ти с какво впечатление остана от хората там? Остават впечатление, че са доста позитивни. Особено към чужденци, като нас, които идват от другия край на света и така доста приветливи. Карата да се чувстваш специален, като техен специален гост и го показват с отношението си. Мен също ми харесва това, че се стара да ви помагат, ако имахте някакви проблеми с джиповете или периода, в който реката... Затълъхме беше... пилно в Калда. да. Винаги няколко пъти затълъхме с джипа, докато бяхме из, из дивото, из саваната и с, винаги като някой ни видеше, минаше покай нас, винаги идваха на помощ, винаги си помагаме. Както и ние сме дърпали други затънали джипове, така и нас са ни дърпали. Доста услужливи са един към друг. Което е много, много хубаво, нали, защото хората, е добре да си помагаме един на друг в трудни моменти. От филмите, които аз съм гледал за Африка, ми струва, че са много щастливи. А, хората там постоянно са усмихнати. В това отношение, какво мислиш за тях? Да, има нещо такова, защото като бяхме на гости в едно село, както си там в клипа с масаите, които танцуваха, когато ни посрещаха, селото се от около 30 на къщички, които бяха построени от као и дърво и обитателите на селото бяха, може би, не повече от 50-60 човека. Имаше много деца, жени, мъже, възрастни хора, всички бяха с усмивка на лице, имаше, позитивизъм. Беше интересно да, да видиш начин на живот, как в тези условия тези хора излучват тази, тази доброта, този, тази позитивна енергия, която се усещаш от тях си мои пръстоти в а, Кения, ден е протичал по същия начин. Ставате, излизате. Ставаме с излизаме към 6.30-7 часа, правим една обиколка из резервата. Търсиме пак... А... Не, не, не търсихме конкретни животни, защото там животите нямаха радионашиници, нямахме такова устройство с антена да ги търсиме. Просто излизаме и започваме пило. Днеска трябва да преброиме колко зебри, антиопигно и всякакви други животни, които виждаме, трябва да ги преброиме. Водиме статистика. Имахме и специални животни, които ако ги видиме, трябваше да напишем специално на един лист с данни, къде сме ги видяли, GPS координати, състоянието на животното, дали е здраво, дали е излежда окей, дали е болно, такъв тип неща. Да направим снимки също така, защото снимките бяха много важни. Слагахме камери, монтирахме камери. Отново. И каква е идеята за всичко това? Е, на мен отново не ме става ясно от книгата. Идеята за... е опазване на животните в Африка. С цел подмагане на тяхното опазване, развитие. Разбрах Тоест, от... ако че те ако видим болно животно, трябва да съобщим на мейджа на резервата, да кажем Еди Кеси, в която част на резервата е забелязано пилно болен лъв. И съответно трябва да се прати екип, който да го, да го види това, дали си нещо не, дали нещо не е наред, ако може да му се помогне с тази цел. В книгата се съобщаваш, че такъв тип а, престой с, имаш няколко варианта за време тране 2 седмици, 4 седмици, 6, 8 и, и това, ти двата пъти си бил по 2 седмици и първия път остана с впечатление, че си съжалил, че си задълхва малко и затова ме очуди, че в Кения отново си избрал 2 седмици, а не повече. Две седмици един добър период за мен защото аз не мога да си позволя да отсъствам от, от, от а, моята работа, да оставя моите клиенти на, за толкова време без, без моето присъствие и тайовките, които правим. Затова избирам варианта от две седмици, който е окей. Не е малко, две седмици е добър период, който можеш да усетиш цялата атмосфера и да се запознаеш с мястото, на което, на което си. Така че две седмици смятам, че е окей. Наистина, ако бяха 4-6 седмици, може би щях да усетя много повече и щях да изпитам много повече неща. Но съм окей с този вариант от десеници. В крайна сметка, като ти се осъществил е мечтата да посетиш Африка, има ли, ли след това празнота в теб? А... Не, не съм усетил да имам празнота. Даже се чувствам много зареден. До ден днешен аз се чувствам много презареден от цялото това приключение, което съм преживял, всички ти емоции, които съм усетил. И до ден днешен аз постоянно се връщам и си го преживявам отново и отново в съзнанието и се радвам, че съм го направил. Дори на момента си, се питам и си казвам, това е истина ли е? Аз наистина ли съм бил там? Чакам се струва неравно, че съм го преживял цялото това нещо. След като вече съм се върнал тук в моето си ежедневие и средата, в която се намирам. И, и си казвам наистина къде съм бил, какво съм направил, какво съм преживял. И в момента за какво мечтаеш? Мечтая да продължа пътувам. Сега малко съм стопил тези пътувания, тъй като ситуацията с COVID малко усложнява нещата и не смея да, да изкувам такива далечни дестинации, тъй като не съм вакциниран. Не смятам още да, да се подлагам на такива неща. Отново Африка или някой друг континент? Африка задължително ще отида отново, но съм отворен и за други дестинации. Индия, Амазония. А в Африка отново на същата програма или вече по-скоро е тип екскурзия? Не, не, отново същите програми. Аз на екскурзия, след като съм бил по този начин, не бих отишъл. Защото ние срещахме много туристи, но какво случва с туристите? Те пиорно отиват от дадения резерват, но те в повечето случаи с извън резервата, в някой скъп луксозен хотел, отиват в резервата към 10 часа преди обяд и си тръгват към 4-5 след обяд. И това им е престоя в резервата, докато ние като сме там, ние сме там през цялото време. Ние сутрин събуждаме сред животните, вече си лягаме сред животните, постоянно ги чуваш, нощно не, докато спиш ги чуваш, както съм писал в книгата, нали, неведнъж, нощно не сме ме събуждали, сме стряскали, как е, Лъв беше ушъл до, до палатката, докато спах. Ти моменти са незабравими. Един турист не може да ги изпита, докато аз по този начин, който бях, съм ги изпитал, преживял и се радвам, че го направих именно така. Имаш ли си любима история от първото ти пътуване? От Южна Африка. Чакай да помисля. Доста история от там. Любима, може би, момента, в който видях многото слонове. Наистина се чувствах много щастлив, защото това се случи на четвъртия или петия, не си спомням вече точност. При това не бях виждал слон от така от толкова биско и на свето, защото бях видял само веднъж в тъмното. До тогава видях над 20 слона, на по- не повече от 10-15 метра от мен и наистина чувството беше уникално. Тази, тази, история веднага ми идва в съзнанието. И също така, момента в който видях лъв за първи път, път от 3 метра разстояние, джипа, спяхме с джипа точно до един излегнал се лъв до пътя и беше на не повече от 3 метра от нас. И няма забравя момента в който той ни погледна с един свирек поглед очи в очи, направо замръзнах. Представях си как може да скочи в джипа, защото ние бяхме с отворен джип. Той, нищо, ни, нищо не го спираше да скочи при нас, ако беше решил, можеше го направи. И това беше момент, в който така изпитах лек страх и несигурност, но, но се радвам, че съм го преживял и, и това нещо. За щастие аз видях, успял си да снимаш и слоновете. На мен най-много ми хареса малкото слонче. Имаше едно малко слънче, много сладко беше, когато се движеха заедно с цялата група. А от Кения, коя ти е любимата история? В Кения пак имам доста истории. Човек, че като ми кажеш така любима история, аз имам е много любими истории. И в Кения са ме гонили сурове не веднъж. любима история не ми е, може би, но бях, беше така доста силни емоции съм преживял с тях. Един път бяхме извън джипа, когато ходихме до един съседен резерват там да видим е Нино носорози. И бяхме и извън джипа, може би на 15-20 метра разстояние. И бяхме на едно място като джунгла, доста гъста растителност. И изведнъж има огромен слон с сили към нас и случва зверски. Така ни стресна всичките, че водача ни Брайан се казваше. Каза, бързо влизате в джипа и ние спринт по най-бързи начин успяхме да се приберем в джипа. И слонът така профуча по кайна и си. Все ще ни помете, ако бяхме оставя. Тази история така се сещам. Също... А... Сблъскахме се с, с лов една вечер, по-тъмно се прибирахме към лагера, видяхме един огромен лъв, точно, точно до лагера беше дошъл, ходеше пред нас и ние така го последвахме за джипа. Беше много интересно да го, да го видим така отблизко, в по-различна светлина, защото повечето лове, които виждахме, бяха или полузаспали, или отпуснати, лежаваха се през деня, а този беше излязъл на лов и по очите му се виждаше свирепия поглед, който караше всичко живо да замръзне. Аз видях, имаше и клипове, в които разни животни ядяха, ядяха други. Да. Такива моменти чувствали ли сте се оплашени, като ситуацията, която сте минали по край лъва, примерно? Не, по съм се чувствал оплашен. За второто ми, втория ми престой в Кения бях така доста претръпнал. Вече имах натрупан опит с животните в Африка, не, не изпитвах страх. И не мога да кажа, че съм се чувствал нещо оплашен. Знам, че това е нещо нормално, хищниците, хищниците да едат плячката си, да, да ловуват, да убиват други животни, колкото и грубо и така неприятно да излежда отстрани, това си е част от природата. Ние не можем да го променим и не трябва да го променяме. Симон спомена, че първото пътуване доста те е заредил и те е променило след това. Едно от нещата е било, че е си станал вегетарианец. Какво наложи това решение? Хората, с които бях в първия резерват в Южна Африка, повече от тях бяха вегетарианци. Даже бяха вегани, не вегетаранци, те, те не бяха нищо животинско. Не знам дали те са причината за моето решение. По-скоро бях гледал разни документални филми, които така малко ме накараха да се замисля и реших да си направя експеримент с, с себе си да, да опитам да се храня по този начин. Като си направих тест от една седмица, предизвикателството от една седмица да бъда веган, нямах нищо, нищо животинско Видях, че се чувствам окей, по никакъв начин формата ми не се губеше. Направих го за една седмица, но ми е трудно да спазвам вегански начин на хранене и после приключих преключих на вегетарианство, т.е. без месо. И продължих си така да, да се храня без месо и в един момент не ми липсваше. Дори на чувствах се супер без, без да ям месо и така изкарах, кое не се е 6 месеца. Кое смяташ, че ти е трудно в веганския начин на хранене? Защото аз се храня растително и да ти призна, не усещам някакви трудности. Вече доста става популярно такъв начин на хранене и, и храни в супермаркета също лесняват в въпросния процес. И ти предполагам, че си знал какво правиш и си заместил месото и млеще продукти с правилния тип източници по никакъв начин не ти се отразило. Това, а, което така. ме затрудняваше, беше приготвянето на храната, защото всеки ми се налагаше да си правя варива, боб, плеща, на худ, такъв тип храни. И малко и много ми втръсваше с времето да само такъв тип храни, за да мога да си набавям протеина. И, и така, просто гледа точка на разнообразие. Ага. Затова отново започнах да хапвам месо, но умерено, сравнително рядко. В седмицата и два пъти не повече. Аз доколкото разбрах месо, отново си започна да едеш при второто ти пътуване. Да. И това също ми хареса при теб, че не си крайен и си казал не, няма да ям месо някакво. Да, повече. точно при ми замина за Кения втория път. Аз бях вегетарианец, не бях ял месо 6 месеца, но знаех, че като отида там, ще ми се наложи да ям най-вероятно, защото като седнем всички на маста и са ни приготвили храната и ни сервират пилно пилешко с картофи, аз не мога да ям само картофи, трябва да ям и месо. И някакси бях готов отново да превключа на, на този начин на хранене. Това ми се случи още в... като бях на летището в Дубай, докато чаках, имах през 112 часа и все пак трябваше да ям нещо. И знаех, че така или иначе ще започна да ям месо в Кения. От тогава си взех един самич с пилешко месо. Това ми беше първото вкусване на месо за 6 месеца в Дубай на летището и нямах проблеми. Нито ми е ставало гадно, нито нищо. Просто си бях настрол съзнанието, че трябва да, да започна отново. По някакъв начин не ти се отразило повторното карване на месо в режимата? Не, не. По някакъв начин. Чувствах се окей и без него, и с него. Просто на второто пътуване нямах избор. Трябваше да започна пак да ям, защото нямаше как да, да гладувам и да ям само и картофи и разнообразието ли те потекни след това да си оставиш един-два пъти седмично да ядеш месо? И след като да, се това... точка на разнообразие. Защото и то си има плюсове, има си минус яденето на месо, има си и плюсове. Когато нещата се балансират и не се прекалява, мисля, че окей. Аз доколкото съм запознат с африканския начин на хране по край маратонците, които съм гледал, начинът им на трениране, начинът им на хране, аз съм забелязал, че там са такъв тип храните, които не са животински, основно ядат варива, ориз или техния тип качамак и месото не присъстваше в режима и на храни. Сега ме очуди, като спомена, че основно са сервирали пиле с картофи, да кажем. И имало и други вегани. Не само пиле, и телешко. Телешко даже доста ядохме, помня. И беше много вкусно. Готвачът ни беше много добър, много добре приготвяше храната и, и, си беше вкусно. Всеки път съм ял с удоволствие. А то съм не си забелязал хората там да се хранят по такъв начин, основно растително, а месото редовно си е присъствало. Да. Ядяха да. си месо, поне тези, с които бяха там месите в, в резервата си и консумираха месо. Аз след пътуването ти в Кения, Промени ли са още нещо в теб по някакъв начин променили ли те това пътуване, освен заряда, който си изпитал и след това? Смятам, че още повече ме надгради като човек, като личност, като качества чувствам се все по-уверен в себе си и знам, че няма невъзможност, неща, и че мога да се оправя, където и от тия посвета аз мога да се оправя вече, защото съм бил на две така доста далечни дестинации, доста... <съща> които доста хора не биха се пуснали на такива пътешествия, особено сам да тръгнеш на, на такова място. А по какъв начин пренасяш увереността от пътуването и в е, другите ти сфери на живота? Защото аз като член не успявам точно да го постигна това. Постигам успех в дадена област, но не винаги успявам да пренеса тази увереност и в другите области, с които се захваща. честно казвам, не мога да ти кажа по какъв начин го пренасям. Просто чувствам се по-уверен в всичко, което правя. Аз като правя нещо, трябва да го правя с, с любов, с желание. Има ли любов и желание в нещата, които се занимавам, всичко се случва перфектно. Така и е в работа, така и е в личен план, така и е в хобитата ми, в пътуванията, всичко. Аз не мога да правя нещо, което не ми достава удоволствие, не ми идва отвътре и няма желание да го правя. Това е моята тайна. Симо, кои качества все още искаш да подобриш в себе си и да ги развиеш? Кои качества ли? Не съм се замислял по този въпрос. Може би да, да ставам все по-добър в това, което правя, в работата ми с хора, в комуникацията ми с хора, в познанията ми в сферата на фитнеса, на храненето. Това предполагам с допълнителни курсове, мислиш да по добър тях? Не е С курсове в а, интернет има достатъчно информация. Стига човек да търси да се разроби, може да намери информация с всяко нещо. От скоро, може би от няколко месеца, използваме и метод, който е доста, доста добър за мен. Докато карам, докато шофирам колата си, пускам си телефона, слагам си слушалките и гледам разни <към> подкасти, интервюта на известни успешни хора, на разни доктори, които занимават в сферата на спорта, на храненето и слушам разни интересни неща, които казват и научавам доста неща. аз от книгата разбрах, че си доста общителен и бързо завързваш нови приятелства там, даже не само с хората и с животните. Да, може да се каже. Не съм от най контактните хора, нали? Но, но, мога да завързвам контакт с повечето хора, които срещам. Аз ставам впечатление, че като че ли от теб идваше първата крачка към общуването с, с, квартирантите. Да, винаги тръгвам с позитивна мисъл, с добри намерения към хората и ако ми отвърнат същото, се получава добра комуникация. Може да се получи приятелство и така нататък. Хареса ми друго при Преслати в Кени го спомена, че когато другите са си почивали, ти си намирал нещо друго да вършиш, да обработваш снимките. При теб не е имало празен момент. Тогава. Да, не исках си губа времето от деня, защото останалите от групата пимолягаха с път след обяд. Аз някакси казах си, нали, от сън спомена и няма, трябва да нещо се прави. Трябва да... тук съм на такова хубаво място, където след няколко дни нали, ще, ще го напусна, трябва да извлека максимума. И обикалях около лагерът, снимах животни, правих си някакви неща, най или най-малкото, поне седях, пия кафе и се наслаждавах на, на природата около мен и животните, които обикаляха постоянно. По какъв начин сега пак се почиваш в... в България? В ежедневието ти? Има ли такива моменти? Аз съм доста активен в моите почивки, не съм като повечето хора да, да отидат някъде и да, да лежат по цял ден край басейна или на плажа или нещо такова честно казвам, не ме свърта. Моите почивки са да отида след пиролата, да си направя на хубава разходка в пятна компания, да отидеме на, на, на плащ, на басейн, но не е цял ден да се излежавам и нали, да, да бездействам. Обичам да чета и също така да гледам филми. По този начин си, си почувам. В предварителния разговор си говорихме, че от понеделник до събота имаш тренировки, до събота на обяд, събота след обяд и неделя са тия почивни от към ангажмент с хора. В неделите правиш въпросните преходи. Да, неделя ми е ден за, за мен като цяло. Обичам да ходя в поята с репировата, с, приятели, с, с, моята приятелка. Организираме си разни такива мероприятия. Набелязваме си интересни дестинации. Симо, има ли моменти, в които губиш мотивация и евентуално какво правиш в тях, при положение, че си всеки ден активен? Да, и всеки има такива моменти. Въпросът е да си достатъчно осъзнат, да знаеш, че тези моменти са времени и да не позволяваш тя да те дърпат надолу. Да кажем, че в даден момент се чувстваш отпаднал, не ти е окей, не ти е до нищо, нямаш настроение. Не трябва да се подаваш на тези негативни емоции и състояния на, на духа и тялото, защото те те дърпат назад. Трябва да знаеш, че това е нещо моментно и че трябва да по най-бързи начин да излезеш от това състояние. Като, как, като после си задаваш въпроса как да аз си задавам този въпрос, как да изляза от това състояние, когато ми е на не ми е толкова приповдигнато. Пускам си хубава музика, пускам си някаква песен, която ме мотивира. Сещам се за някой мой идол, който му се възхищавам, певно, Това са разни изявени спортисти, като Антони Джошуа, Тайсън Фюри, Скалата. Това са хора, които ми харесват тяхната мотивация и начин на живот. И, и си оправям настоянието по този, по този начин, доста бързо. Не се подавам на такива негативни емоции. Какво ти харесва в такъв тип личности? Че са много дадени и много успешни в това, което правят. тъй като вече спомена, че ежедневието ти е било различно в Африка спрямо от туристите, които са били на хубави хотели там. А какво е чувството да си две седмици постоянно заобиколено от животни, да живееш в резерват, да ги наблюдаваш постоянно? чувства си в такава среда, от, от толкова много невероятно красиви и интересни животни, не, неописуемо. Защото аз като ценител на, на природата и животинския свят чувствах се в, в, свои води. Нямах търпение да, да изпитам всичко това нещо, още при да замина, си го представях, казах, визуализирах целият престой и когато бях там, прожена на, на две седмици първия път и още две седмици втория път, толкова се бях адаптирал към островката, че чувствах, че съм създаден да живея на такова място и, и, и че се чувствам изцяло в, в свои води. се мое, какво искаш хората да си вземат от книгата, след като я първият Ами, Надявам се хората да, да усетят емоциите, които аз съм усетил. Дори малко част от тези емоции, които съм усетил, четейки моите истории, надявам се да им бъдат интересни, тъй като аз съм ги преживял и усетил с сърцето и душата си. И наистина много са ме зарадили тези, тези емоции, тези преживявания, защото съм бил в пряк контакт с животните, с а, природата и с заобикалящия ми свят в Африка. Всичко това е невероятно неописуемо изживяване и усещане. И искам да покажа на хората, че няма невъзможни неща че ако един човек като мен, който има мечта да пусти такова място, Просто трябва да си го постави за цел и да намери начин да я постигне. Не е невъзможно, не е страшно. Аз го направих. Аз съм имел Стилков от България, който не беше се качвал на самолет. В момент да го направя. Отидох в Южна Африка, прекарах, преживях цялото това нещо. После се върнах, отидох обратно в Кения, отново сам. И имам толкова много истории за гърба си, които мога да разказвам на хората и ще ги разказвам цял живот, защото това, което съм изживял, изпитал и усетил, е невероятно. Като емоции, като усещане, като приключения, преживяване. В разговор плана, че не смяташ пътуванията ти да спират, да очакваме ли в бъдеще евентуално втора книга? Ами, ще видим. За сега нямам планове да пиша втора книга. Може и втората ми книга ще бъде по-скоро насочена към спорта, към здравословен начин на живот, защото все пак това ми е работа и там имам много неща, които мога да кажа и да покажа на, на хората. Но пък, но пък пътуванията са нещо, което ме адски много и съм сигурен, че най-близко бъдеще пак ще организирам нещо. Просто за сега съм го сложил малко така на, на стендбай. И съм в очаква нещата да се нормализират с, с, COVID и с тези, тези, неща, които се случат по света. И някой хубав ден отново ще се впусна в приключения. Било то Африка, Амазония, Индия или пак някъде издивите, издивата природа. Симо, за теб какво означава здравословен живот? Здравословен живот, колкото по-природосъобразен, е начинът и на живот, толкова по-здравословен е за нас. За съжаление хората живеят все по-нездравословно, защото се откъсват от от природата, от, естествен, от, от естествената си среда и живеят живот, който е изцяло консуматорски и по никакъв начин не допринасят за за благото на природата, точно обратното. Този начин на живот не ми харесва и се опитвам чрез личен си пример да да карам хората да да го разберат и да променят някои от навиците си. И мога да кажа, че с доста хора, с които съм работил, съм го постигнал. Поздравен за което, защото и чрез техния личен пример, те го предават на други да, хора. Точно така. Се Все пак сме хора, живеем на едно невероятно място. На нашата планета е толкова красива, има толкова интересни места, които може да видим, да посетим. Имаме невероятна природа и това нещо трябва да се пази. Коя най-голямата трансформация, която си е правил а, а, с а, някого в промяната му към отношението към природата? Към природата или към... На природосъобразния начин на живота. Ми помага съм на много хора да, да постигнат целите си. При мен са идвали хора, които са били в много вълшено здравословно състояние, с така доста наднормено тегло, с лоши здравословни показатели. Нашата цел с то, данните хора, с които съм започнал да работя, е да, да изчистим тия неща, да подобриме навиците, да подобриме физическата форма, здравословното състояние, чрез спорт и по-добро хранене това са основните неща, които трябва да променим, за да постигнем дадената промяна в определения човек. И в какво си се провалил? Какво съм се провалил? Интересен въпрос. Трябва да помисля по-сериозно над него. Какво съм се провалил? Честно казвам, в момента не мога да ти кажа. Не смятам, че си имал някакви провали в живота си. А, както ти казах, аз правя неща, които обичам да правя и които ги правя с с желание и с любов и не смятам, че съм се провалял в нещо, което съм го правил с, с желание може би съм се провалял в, в личен план в връзки и взаимоотношения но то не е зависило само от мен така че не мога да го определя като, като провал Ако трябва да излечеш един урок от а, твоята част в връзките и взаимоотношенията от периодите преди сегашната ти приятелка какъв би бил той? И това, което съм научил от взаимоотношенията между мъжете и жените, че трябва да се правят компромиси, но не трябва да се прекаляват с компромисите, защото по някакъв път нещата не върват както ни се иска и не е окей. Okay. А с какво се гордееш най-много? Гордея се, с себе си, че съм на 33 години, съм напълно съзнат, зрял мъж за възрастта си и че живея сравнително правия начин на живот. По никакъв начин не преча на на хората около мен, не замърсявам природата около мен и точно обратно то опитам се да накарам хората да, да живеят по-здравословно по и да оценяват това, което имат. Защото ние имаме, има една прекрасна, прекрас, прекрасна, страна, прекрасна природа, която трябва да пазим, обичаме и да, да поддържаме. И всичко това и полезните качества, които аз си извадих за теб, ги много добре описани в книгата, къде слушателите могат да си я закупят или да се свържат с теб по някакъв начин. Книгата могат да се да я поръчат като се свържат с мен в, Facebook, Фейсбук. Симеон Стилков ми името и фамилията. В Инстаграм също могат да ме намерят. И вече ако някой иска да си изкупи книгата, нека ми пише. Аз ще му изпратя по куриер. За тренировки на същото място. За тренировки на същото място. Имам страница, имам Фейсбук профил, имам Инстаграм. Симеон Стилков отново повтарям име и фамилия. И могат да ме намерят винаги. И в YouTube също могат да гледат да, канал с разни да. клипове в YouTube. Качва съм интересни неща. Ако някой има интерес, може да, да разгледа. Много ти благодаря за нещо участие си Му, и се радвам, че сподели с моите слушатели част от впечатленията ти от Африка. Благодаря, Миро. Благодаря за поканата. Радвам се, че си поговорим. е okay, твоята мечта на дестинация?